Сега започваме с едно старо трионче, което собственоръчно съм реставрирал, като наточих зъбчетата с триъгълна пила на Topmaster и после направих съвсем малък чапрас, колкото мога, на менгемето. Съхраних го единствено защото зъбчетата са малки и мога да го ползвам при присаждане за направата на отрези, които да освобождават налягането от растението. Сега ще ги направя и ще ви покажа. Така, единият отрез беше направен, получи се добре с триончето. Другото ми доста тъничко, заради това го направих с ножката. Какво искам да ви кажа за ножките на Фелко, че са направени от изключително лошо качество стомана. Идват заточени с ръб, който ръб, ако вие решите да точите, както виждате, моята доста изтъняла. От чисто нова до положението на заточването й, без да има вторичен скос, отнех около 2 мм, приблизително милиметър и повече, за да постигна това нещо. Впоследствие се оказа, че стоманата е с толкова ниско качество, че тя не може да държи заточката. Това, с което я заточвам, е японски камък Вакаса, който има грит около и над 15 000. Искам да ви кажа, не си купувайте такива ножчета, ползвам я много рядко. Главно за като се прифане да срежа лентата. Тая лента да срежа, но за присадки почти не я ползвам, защото много често съм разочарован от нея. В момента е наточена и е добре, но само след 10 на присадки това нещо се компрометира и започвам да се дразна, защото тя спира да реже както трябва.